Здравейте, аз съм Шерл Хекси и както виждате, днес си играем педобер и в момента сме на една доста кофти карта, която не съм играл никога. А, ще започна ето така, като ще взема тези блокчета, блокирайте изходите, а човек не ми го завири това в лицето. А освен това, имам една, още една лоша новина. А, това е, че точките са реснати. Аз в момента имам 0 точки и реално скинат го нямам. Пише ми, че го нямам, когато цъкам, не ми дава да го продам, което значи, че го нямам. И ужас! А, освен това тук ми дропват фремовете, което не е добре. А защо се събрахме толкова много хора на едно място? Така привличаме огромно внимание. И ето го педото веднага връхлита. А, другата лоша новина е, че са две педота и сега не се знае откъде ще ми дойде. А, добре, че тук има блокчета. Мога да ги използвам, за да запуша пътя. Ето така. Барабум, барабенк И готово. Абе този големият ще може да го поместя. Теми, не мога. Але ле, как е умрял това нещо? М, стой са. Знаете ли, а, има проблем. Ако запуша с блокчетата, по този начин ще мога а, да съм спасен от пелето. Обаче, ако той ги разбие, аз докато разбия от другата страна, еми, ще умра много лесно. Чекайте са. Добре, излизам от тук. Хей, момиче! Защо лежиш така? гни си хубаво. Освен да те взема и да ти изкопая гроба. оле бягаш от там май. А? Бягаш ли? Добре, нямам идея дали бяга. А, тук мога ли да се кача? О, мога. Всъщност това е добро място, ето така. Хм... Ако дойда от тук, ще бягам на там. Но мога да го предсакам и моментално да се върна. Ха-ха! Добре, няма значение, няма да кемпя тук. Аз ще се разхождам, пък да видим. Ще ме Изненада ли от някъде пелото? О, гледайте го, какъв е бъжлив! <съпоя> Спокойно бе! Казваш се вълкът. Трябва да си смел. Хм. А! Добре, ти си смел, обаче аз не съм и трябва да бягам. А сега ще видим дали ще ми проработи тактиката с леглата. Къде са леглата? Къде са леглата? Не! Почваме втори рунд и аз отново не съм пед, освен това искам да благодаря на хората, които ми дароха точки. Погледнете само вече имам 3007 точки лов за вас хора, а сега да се раздвижим и да се скрием. А, имаше едно... Какво правиш бе? Защото ти е тази възглавница бе човек? Няма да спиш, ще бягаш от тъпата мечка. А, мързеливци такива. А, както казах има едно място, което е много добро и видях, че няколко човека го използваха Проблема е, че не знам къде се намира. О, стич! Мале какъв си изрод само. А това тук -то какво? Трябва да бъде някакви джунили, или не знам и аз. О, -о! това място не веща добро, за това се изнасям. А, няма що, много добре се изнесох. М -м, така. Изплъзнах се на педото. Колко са педотота? Две. Защо се криете тук, бе? Ще ви видят много лесно. Просто бягайте. Хм, накъде да хвана? Олеле, от лаво, от ясно, от двете страни перота, а сега дай какво правим? Хм, имаме проблем. Перото е зад нас, това врата е добре. Измъквам се за сега. Олеле, мале. Олеле, мале. Мечки от всякъде. Наляво, надясно, пред мен, зад мен. Хм, май си измъкнахме. Айде натам да бягаме. Тук има жертви, които предполага, че той няма да се върне. О, изкара да ми акъва, бе. Нет, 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 плиз, плиз. А, плана проработи. Плана проработи. Газ до дупка. Мога ли да му се измъкна? М нямам идея. Зад мене си. Омай се отказа. О, ето го. Добре. трябва сега да направя някакъв решаващ завой. Нямам стамина, нямам стамина. О-о, oh -oh. нямам стамина. Нямам стамина, той ме настига! Газ, газ, малко се върна. Ah! Хайде хвърни някой друг, остави О, oh, съдба! Моля ти се! Разкари го от мен! Не! Nee! И така ето че, картата се смени и в момента сме на Water World и отново са две педота. Хм, hmm. дали ще успеят този път да ме убият? Малко не ми се вярва на тази карта Твърде голяма е Хм, hmm. Гледайте как плува рибката О-о, ето го перото. Ам, тук ако хората искат и не се ли гавят Съм сигурен, че абсолютно никой няма да мре Олеле Боже! Това е надпревара. Кой ще победи? Смърта или живота и смъртта растига стига! Оле нема. <съпирам> <съпирам> Добре, чайте да не гдирам, защото са две пероки все пак. Леде, как бяга. Ще му се измъкне ли? Знаете ли какво? Аз от тук. ау, на тази празалка не мога да скоча, но ето така мога да направя. Е, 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 е. тук знаете ли кога ще ме хване? Точно никога. Таунтвам за бонус 5 точки. О, да, вече съм богаташ. Имам цели... Еп, няма що. Те почини са мръднали. Защо клатиш глава, бе, приятел? Така изглежда все равно си без бело и без панталонки. Оли. Така. Хм, тази тръба, вижте чак до къде стига. А, тук мога и така да се плъзна. Да мина от среща. И перото просто, знаете ли кога ще ме хване? Е така ако застана. И то трябва да обикаля чак. Тук това малко ми напомня на CS Zombie Base Builder серверите. То пък аз обаче няма как да се измътна. Вижте го перото. Хилло, пери! Хилло! <толкова>, Толкова е близо! Аз го дразня чак! О, педо! Съжалявам много! Не си яло достатъчно и не можеш да скачаш. Абе, там обаче има изход. Леле, сега, ако се окаже, че няма, има да се връщам трилион години назад. А този човек ме следва, бим. А колко са живите? О, 22-ма. аз ви казах, на тази ката просто много трудно може да се умре. О-оу, това обаче е за на улица и аз трябва да се връщам, защото ако перото се качи, ам, um, няма на къде да бягам. На първи път. Нян, нян, нян. Много яко им имаш. Браво. Дай пет, дай пет. Пау! Мали, гледате тука. И за малко ще я да се ударя камерата и всичко да спре. Дори не мога да спринтвам така. То рано докато направи цялото биколка, първото времето ще изтече. И в момента само си загубих времето в някакви тука глупости, тунели. Йо, колко сладко мръдкаш? Като изкуствено си бе. Все едно няма стави. Само кости. Хм. Виж го пък този, къде се е качил. Те са двама даже. Знаете ли какво искам да направя? Чакайте сега. Хайде бе, защо не мога да се изправя? Оле, немале. Обречен съм да бъда някакъв джуджак. Хм. Искам да направя. Не! Добре, почти го направих. Олимпийски скок в басейна. Само че не оцелих басейна. това ако беше на живо, щях да остана в инвалидна количка до живот, мейби Ето го там. Чакайте да не си правя бабки за това, че на тази карта винаги се оцелява. Защото така ще взема да умра сега и ще ми хареса. Тега, але хоп! Е, няма що от водата пак във водата. Тук обаче е по-плитко. О, бутнали ли се лодката? Браво екип! Къде е капитан обаче? Защо корабът е потънал? На какво се дължи това? Хм, няма и да разберем. Какво пречи там горе на. Сизе. То дори някой да се скри тук в лекалнията, Перото едва ли ще тръгне да търси навсякъде едно по едно. О, спечелихме. Найс. Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако и така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал. Зарам сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да имате долу в писанието. И ако искате да си поръчате перо тениски, също ще имат долу в писанието. Благодаря, че гледахте и до следващия път. Бай-бай!